Здравейте, казвам се Диан Карагеоргиев. От България съм, от София. Работя като преподавател в Новобългарския университет и от 20-ти години имам проблеми с зрението, късогледство, с очила и лещи винаги съм бил. И от много дълги години чувам от мои приятели за тая клиника в Истанбул, от хора, които са се правили тук корекция на зрението и винаги са били много доволни. Най-сетне и аз реших да се направя корекция. Последно тази година, през месец май, една моя много близка приятелка беше тук в клиниката, коригираха и зрението, беше много доволна и щастлива и реших и аз да го направя. Вадих се, записах си час и от вчера вече аз съм с корекция на зрението и съм много щастлив, мога да кажа съвсем отговорно, че вече мога да виждам без очила и без лещи. Много благодаря на екипа на клиниката, на всички, които бяха много внимателни, много точни, много сърдечно ми посрещнаха и направиха всичко с учителен професионализъм.